Задържат Унгара, видя гласа на Андея, който взе топката от крака на Светослав Ковачев и сам реализира четвъртото попадение в 78-та минута. Това продължително владение на топката, ако бъдат преброени пасовете, със сигурност ще бъде изключително голям техния брой. Ласананда е резервата, който се появи в игра преди няколко минути. Се възползва от многоходовата комбинация на неговия тим. Отново ще бъде забавено подновяването на играта, за да се прецени дали имаше засада в тази ситуация. Интересен бе начинът, по който Ласананда е открадна топката от на Светослав Ковачев. Със сигурност и крилото на Арда искаше да играе с нея и евентуално да пробва удар. Но пределно амбициран и мотивиран Ласананда е